отговорите на моята молба. Аз имам за следващата седмица, не тази, имам такова среща с едно красиво момиче, което искам да бъда при вас. И да направим много страхотно помпозна на нещата. Така, обаче има някакъв проблем понякога, че сърбам като прасе, ама това ще го измислиме, няма грижи сега. Какво да направя? Се случва се, брат. Обаче има един тънък момент, който искам да обсъда с вас. Гледам, че си мъжко момче, да ти го кажа на тебе. Аз съм е казал, че това заведение е мое. Извинявам се, обаче аз ще платя колкото кажете, да се направите, че наистина аз съм собственика. Да се кача, да се държа здрасти шефа и такива неща. Аз ще платя колкото кажете. Сега, това, че обичам крем верши, не е проблем. Въпросът е, че нали, шеф може да обича крем верши, така че не е грижа. Да, но не мога да кажа на своя глас. Добре, приблизително на... Трябва да ги попитам тях дали са съгласни, нали също да не стане после някакъв проблем. Не мога да взема такова решение. Добре, примерно иначе за това няма, за балкона няма проблем там да аз мога да платя да затворя целият балкон. Терасата, не? Терасата работи, така че няма проблем да запазим една маса за двама човека. Ох, извинявайте, че тук вчера газирам някакво пих, уригам се като птеродактил, братче. Извинявам се. Значи, ако го направим, аз мога да бъда на място да си говорим с вас. Просто искам наистина, здрасти шефа, това на следен час съм собственика. Брат, да ти го кажа директно. Тая мацка, легнали си с нея, ще те позлатя тебе, разбираш ли? Ясно, но аз не мога да взема, нали, без съгласието на собствениците не мога да взема отношение. Значи, ще ти го кажа така, аз толкова съм се нагласил, значи обръснах се само по лицето не, разбираш ли? Навсякъде съм се обръснал, поне нося брада, само на лицето не, брат. Ясно. Добре, ако дойде на място да го обсъдим, има ли някой там шеф, нещо? Не, движение са, трябва да не специално да им се обадим среща, нали, Добре. Примерно, защото да искам да като дойда, примерно, си кача краката на масата, нали, да кажа шефът, но... Така няма ли да стане? Аз ще се плата както си трябва. Не. Добре, Дисни долари, ако платиме. В Дисни долари. Не, съжалявам. Добре, че го битнах.